Оставките на Валентин Радев, Ивайло Московски и Николай Нанков все пак ще бъдат приети. Това стана ясно след коалиционния съвет на партньорите от ГЕРБ и Обединени патриоти, който се проведе в Министерския съвет и който продължи по-кратко от обикновено, около час и половина. Премиерът Бойко Борисов съобщи в аванс имената на предложенията за нови попълнения в кабинета. Бяха прехвърлени доста имена. За Министерство на транспорта, електронните технологии и съобщението Александър Манолев, досега замминистър в Министерство на икономиката, за министър на вътрешните работи и сегашния главен секретар Младен Маринов и за министър на регионалното министерство Петя Аврамова, която сега е в депутат, бив замкмет в Враца. Оставките на министрите на вътрешните работи, транспорта и регионалното развитие ще бъдат гласувани още този четвъртък в парламента. Имаме мнозинство да бъдат подкрепени и трите. Чух много внимателно аргументите на НФСБ и господин Валери Симеонов. Има много истина в оценката на министрите. Чух и моя заместник в партията и председател на парламентарната група на ГЕРБ в парламента Цветанов. Всяка партия иска да си защитава кадрите, това е ясно, но и затова и ние пък с Волен Сидоров бяхме на другото мнение и Каракачанов, че когато това ни прави различни от останалите, не можем да кажем, че имат вина за съответната катастрофа и за нещастието, но в същото време не можем да се направим и че нищо не се е случило. Валентин Радев, Ивайло Московски и Николай Нанков подадоха оставки след катастрофата край Своги, която отне живота на 17 души. Още тогава от НФСБ на Валери Симеонов се обявиха против, защото според тях оставките не са обсъдени на коалиционен съвет и това нарушава точка 6 от споразумението. В тази връзка премиерът съобщи, че коалиционният съвет от тук нататък ще се събира по-често. Следващото заседание ще бъде още идния понеделник.